Кажи ми за какво били промените? Какво точно беше в началото? Значи в началото при него започваше се от секрет от носа, отидохме на доктор и след 2 дена вече беше бронхит, антибиотик. Оттам започна да получава пристъпи на задух. Наложи се след 3-ти пореден антибиотик да влеземе в болница, при което беше още 15 дена на антибиотик. И този случай се повтаряше през 2 месеца. Значи от нищо ставаше беля голяма, или двустранна пневмония, или бронхит, и всеки път се стигаше до болници по месец и половина на антибиотик. А това отразимо се на общото състояние по някакъв начин? Да, отразимо се, значи той беше вече червена лампа към бронхиална астма. И стана много лошо, защото започнаха да ни пращат при алерголози, сравняваха се за много неща, изписаха му даже астматична помпичка, с която да боравиме, защото той ми умираше в ръцете. И това ни доведе до нещо, че трябва да промениме в нашия живот и че не е тази медицината и лечението, която водихме до сега. Колко време беше така с тези проблеми? 1,5 година, значи след последния прием в болница и след месец и половина антибиотици, установиха, че анемия черния дроб е увеличен само с напипване. Без снимка, толкова вече видимо беше. А ти как се чувстваше тогава? Много зле, значи детето в болница, лекари, дупчене, инжекции, авокади, всичко това беше страшно депресиращо, затворени в една стаичка метър на метър, никъде да не излизаме, детето само като видеше бяла престилка и спадаше в истерия. Не можех да го успокоя с часове. И после как така реши да опиташ нещо различно? Реши, защото виждах, че това не е начина специално за моето дете. Виждах, че нещо трябва да променя, защото иначе ще си загуба детето. И започнах да разпитвам напред-назад, да търся някаква друга медицина, кой каквото ми каже. Попаднахме на един уж хомеопатичен доктор. Значи Емил беше здрав и той му изписа 6 лекарства, които трябва да пие. Оттам спря да ходи до тоалетна. При което съвсем случайно, не знам, може би божа работа, срещнахме с вас и от тук нататък много доволни, даже приключихме с джипито, аз изтеглих всички документи от нея и не искам повече нищо общо да имам нито в поликлиники, нито с аптеки, фармацевтични, нито с доктори и болници. И за какво стана, като започнахме да му даваме значи живота му се промени на 100% на Емил. Когато беше преди със старата медицина, детето с температура 37,5 лягаше на легло, а сега и с 40 градуса да е видимо, няма нищо, детето си е жизнено, играе си, седи си вкъщи, което е най-важното, не го травмираме с антибиотици, защото аз съм му давал антибиотик с капомер по час и половина. И на последния капомер той го повръща наново и нищо не прави, детето стигна до период, че само като ме видиш и пищеше от собствената си майка. А той сега успокои ли се по-добре ли Много по-добре. Значи много по-добре, сам си яде. Спи ли си нормално? Да, започна по-добре да спи. Добре. А с факта сорс, когато започна да му даваш, понеже тази част хомеопатична, тя е много индивидуална и тя зависи само единствено от това да се отделят лекарствата и това значи, че трябва да се попадне на такъв специалист, който да има малко и късмет и да знае какво прави. Но искам да ми кажа специално за сорс, какво си му давала за сега и какви са впечатления? Значи давала само Колактив 3, зелена енергия и есенциални масни киселини, мисля, че бях. Значи ми 1,5 години
и половина. Само ще дам пример. Отгоре за фонтанелата изписваха някакъв вигантол. Значи година и половина нямаше резултат за затваряне на фонтанелата. От половин шише есенциални масни киселини се затвори. Значи това беше в рамките на може би на 2 месеца. И детето много по-добре. И обикновено как го поддържаш сега? Значи има ли неща, които постоянно да му ги даваш от таката сорт? Постоянно да, коластрата и зелената енергия. Давам постоянно, защото вирус... По колко горе-долу? 3 пъти по едно от двете. Да. Задължително всеки Божи ден, защото вече нито храната ни е храна, нито въздуха ни е въздух. Това дете трябва да поема нещо малко по-качествено. А не ти ли се струва малко скъпичко така да го поддържаш с толкова много? Абсолютно не, значи за 1 лев на ден не може да ми е скъпо, вместо да дам поне 300 лева за антибиотици с турби. Значи спокойно мога да отворя една аптека от лекарствата, които съм ги купувала за него. Разликата между сега и преди Огромна. в това, че преди си давала парите на куп и резултатите не са били... Значи давала съм парите на куп, за постъпването в болница съм си плащала, за да здраво и право дете да ми изпишат помпички, вентолини и инхалации, детето да ми мира в ръцете. И горе-долу, както започнахме да му даваме продукти, колко време е минало? И вече 1 година. Около година. И как се чувстваш сега? Има ли разлика? Имам огромна разлика, значи детето вече не получава пристъпи, дори с 40 градуса на температура, няма го този задух. В болницата даже искаха последния път да му пробият тук гърлото, за да му карат тръба да може да диша. Толкова беше вече зле положението. Сега не получава пристъпи, много по-леко боледува. Самата аз вече съм много по-спокойна и гледаме на една снимка като нещо много нормално и обикновено, а не преди бях. Не се планираш толкова. Не се планира, значи преди кръвно сърцебиене на ръба на припадък. Знам по какъв път сме минали и какво ни се случва. Другите хора вкъщи използвате ли някой път такова сорт? Да. Какво например? Коластри и зелена енергия. Значи майка ми фана една хрема, която сигурно 3 седмици не можа да се оправи, от аптеката си купуваше някакви там фервекси работи и нищо на никъде. Точно 3 дена аз си давах Аквасорс продукти, зелена енергия и коластра, хремата изпря. За 3 дена. Добре, ти така споделяла ли си с други майки, евентуално за това нещо въобще? Ако имаш възможност да кажеш, защото това идеята е да го покажем и на други родители. Да. Какво би им казала така ти като майка? Това първо дете ти е това? Това ми е първо дете ми и бих им казал да си отворят много широко очите и да погледнат наоколо какво става. Защото майките малко сме свикнали, доктора е длъжен да ми вземе детето, да ми излекува детето и мен оттам натам не ме интересува, това е негова работа. Да, обаче в действителност не е така, защото вече истински доктори почти няма, поне в България. Не се намират, обиколили сме сумати болници, стигали сме до доценти, до професори и нищо, абсолютно нищо. Те осъкътяват хората, не помагат. Ако сега имаш второ дете, живот и здраве, по различен начин мислиш да гледаш, какво мислиш да промениш? Абсолютно. Значи ако имам второ дете, няма да му бия нито една ваксина, няма това дете да стъпи в поликлиника и ще го гледам по много по-различен начин.